Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. За втори път успешно звеното Домашен социален патронаж в Петрич изпълнява проект за кухненско оборудване, финансиран от фонд Социална закрила. По преценка на ръководителя Славчо Чакалов, посредством всичко новозакупено се повишава качеството на работа, пести се време и за приготвянето на храната. Оня ден в петък получихме оборудването, което кандидатвахме 2020 година. И даже тогава малко се бехме отчаяли, понеже беше спряло това финансиране, но след посещението на министър Сачева тук, тя лично посещи Домашния социален патронаж и като веде за какво става работа, колко народ обслужваме, как работим, остана много доволна и тя лично се ангажира да съдейства, за да не то проект да бъде отпуснат. И за щастие, оня ден, в петък, ние получихме. Това е втория проект, който Домашния социален патронаж, откакто аз и откакто управлението, новото управление на общината работи, от фонд Социална закрила. Той е проект, който се кандидатства през 2 години. Ние до сега не сме пропуснали възможност и срокове за да кандидатстваме и това е особено голяма помощ за работата на кухнята на общината. Този проект включва, това е вече окончателно оборудването, което е вътре в самата кухня, вече на 100% сме оборудвани абсолютно със всичко. Сега последно получихме един конвектомат, хладилник професионален двукрилен, хладилник с една врата пак професионален, обръщателен тиган, мивки 2 броя, маси 6 броя. Проектът е на обща стойност 37 000 лева. С този проект, с това оборудване се улеснява изключително работа и по-качественото приготвяне на храната за самите патронирани и всички, които хранят социалния патронаж. Към днешна дата Домашен социален патронаж Петрич обслужва 370 лица ежедневно патрониране, както и 200 по програмата Топъл обяд. Отделно от това приготви храната за настанените в болницата пациенти, за социалните центрове за настаняване от семеен тип в Петрич и Първомай, за преходното жилище и за дневните центрове Слънце и Надежда. Тази година се оказва с добро начало, защото са извършени и допълнителни подобрения в социалния патронаж. Увеличен е и автопарка на звеното. Тази година се оказа така добра година, въпреки че едва 3 месеца минаха от нея. Също така направихме една хладилна зеленчукова камера, чисто нова. Закупихме още една фурна пекарна. Направихме цялостен ремонт на миялното помещение и придобихме още един автомобил. Това е само в разстоянието на 3 месеца, който е изключително постижение за нас, за социалния патронаж. Само за сведение искам да ви кажа, че преди да почна работа тук, аз бях общински съветник и през 2014-15 година беше, тук хората изнемогваха за посуда абсолютно за всичко. И аз тогава предложих по искане на работещите тук, понеже аз много отдавна с тях контактувал и искаха за някакво оборудване да получим. И тогава заложихме в бюджета, представете си, 1000 лева за посуда, за тави, тенджерата, за някаква посуда да обновим. И в крайна сметка и тия 1000 лева тогава не се е изпълни бюджета, въпреки че Общински съвет прие моето предложение, направи, заложихме 1000 лева, но и 1000 лева не си даде. Та сега може да се направите една равносметка в какво състояние е било преди социалния патронаж и в какво състояние е сега. Славчо Чакалов уточни, че следващото кандидатстване за външно финансиране ще бъде по линия на СМР за ново подово покритие, подмяна на плочките около мивките, освежаване на стените. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.